Аз съм български лекар от България. Имам медицинска практика около 2000 човека. Последните години онкологичните заболявания нараснаха много и от мои пациенти знам, че едни се лекуват в България, едни в Турция, едни на други места. Но тези, които се лекуват в Турция, са много доволни, лечението е много успешно и вярата им се връща, желанието за живот. В края на 2015 година получих първите си оплаквания и като лекар исках чак по-скоро да разбера какво е моето страдание. Веднага влезнах в интернет да разгледам клиниките Ацибадем в Турция, защото знаех, че тук нещата стават много бързо и качествено. След като прочетах всичко, намерих телефона на доктор Ходжева в България, с който се свързах и чрез него ми се уреди още на другия ден да направят PET скенер, за да може да се уточни моето състояние. Тръгнахме веднага с семейството ми, а колкото пъти до сега сме идвали, на външната врата ни посрещат две очарователни, усмихнати момичета, Бирсен и Ели, които са много мили, които са неотклонно до нас, които не ни дават никаква възможност да разберем, че сме в друга страна. Разбираме всичко, което трябва да се направи. Те ни вдъхват много спокойствие и сигурност. След като ми се направи PET скенер и се оказа, че и аз съм болна от онкологично заболяване, трябваше да се постави бърза диагноза, за да се почне лечение. Очарована съм от екипа, който ми взе биопсия. Това трябваше около 15 минутки, в които аз абсолютно нищо не усетих и нищо не разбрах. По-късно, след като биопсията бе изготвена, дойдохме за трети път в Турция. Професор Ер беше моя лекуващ лекар, която първите пъти на посещението беше доста замислена и огрижена, но след като направихме контрол след втората химиотерапия, нейната надежда и вяра се върна, тя започна да ни посреща с усмивка. Моето състояние на първата химиотерапия беше много зле. Аз не можех да направя 3 крачки, задушавах се, кашлях непрекъснато. Благодарение на нея, на екипа от млади ентусиазирани момчета и момичета, химиотерапията протече много добре и още на втория ден след първата химиотерапия спрях да кашлям, а на 5-тия ден задуха ми изчезна. Комфорта на живот, който през тези 3-4 месеца ми уредиха, е много голям. Професор Ер е блестящ професионалист с много качества, голям човек с широка душа. Тя е съпричастна със страданието на болните и дава абсолютно всичко от себе си, за да може да помогне. Вдъхва вяра на пациентите, желание за живот и те разбират, че не са сами с тази трудна диагноза. Екипа от млади момичета и момчета химиотерапевти на -4-ти етаж е много добър. Те също са големи професионалисти, говорят английски, изправят се чудесно. Не мога да кажа, чувствам се като в България, чувствам се много добре. Тук лечението ми помага много. Вече не смятам, че съм болна, така се чувствам. Нямам задух, нямам кашлица. Резултатите са ми много добри. Доктор професор Ер е много възхитена от всичките резултати, които получава и е много доволна. Искам да допълня, че преди половин час аз излизам от химиотерапия, без никакви оплаквания, с път около 5-6 часа и половина, който не ми се отразява. На другия ден в България, след като си поспа и си почина, съм свежа, отпочинала и готова. Здрава!